Пороят се изсипал внезапно и нивото на реката се покачило. Водата заляла един от мостовете и донесла наноси от камъни и пръст. По пътя се отворили още по-огромни дупки. Опасно е за живота на хората. Тук не говоря вече, че се чупят колите. Опасно е за живота на хората. Затова от кметството днес затвориха пъти за движение. И въпреки това нагоре тръгнаха туристи. Чудните мостове е една от най-посещаваните дестинации в България. А пътят до нея е в лошо състояние от години. По 2-3 хиляди души събота, неделя. Оплакват се пътя много лош. Вие виждате какъв е. Действителност е много лош. Няма как да идват. А сега след пороя? След пороя ужас. Няма преминаване, не знам как ще се минава. Трябва да се оправи пътя. Работниците по поддръжката на пътя от снощи са започнали да разчистват наносите. Цяло нощ сме го разчиствали от камъни, от дървета, но тия дупките от пропадане на много места. Невъзможно е просто да се преминава лека кола. Какво искате? Много вярваме, че това служебно правителство ще ни помогне. Много вярваме, за да спасим от малко сезона. Нещо, просто да го закърпим пътя, да го пуснем. Днес на място дойде и заместник областния управител на Смолян. До тук го видях, ще видим какви са щетите нагоре, ще вземем необходимите мерки, ще уведомим институциите, които са отговорни, които могат да помогнат, и това е като след всяко едно бедствие. А иначе кметството в Забърдо има проект за над 5 милиона лева за цялостен ремонт на пътя, но пари няма.